проект е по мярка 6.4.1 за развитие на селските райони. Благодарение на финансирането, което получихме от ДФЗ, ние закупихме 3 машини, комбинирана машина Fiber Laser с цепел рутер, плоскопечатен принтер и CO2 лазер. Също така ремонтирахме и бивша селскостопанска сграда, която в момента ползваме за работилници, където осъществяваме дейността ни. Субсидията по проекта беше 50% от размера на инвестицията и благодаря на тези машини ние можем да развиваме дейността си, като вкараме нови продукти. Основно занимаваме с производство на сувенири и това ни е голяма помощ за бизнеса. И имаше доста работа, тя беше наистина стара сграда, трябваше да се събара, голяма част да се преизгражда и около една година от строителството. В момента имаме 3 човека, които са заети пряко в производството и разработваме нови проекти и съответно търсим нови пазари. Без тази инвестиция, без тези машини, съответно тези хора нямаше да са и необходими, защото няма с кого ги натовариме. Благодаря на тази инвестиция ние сме способни да ги назначим и да им осигурим добра работа, перспективна, защото все пак става въпрос за специфично производство, което се искат специфични умения, развиваме техните способности и се надяваме да развиваме фирмата и назначим още хора в бъдеще. Проблема беше докато се задвижат нещата, защото между кандидатстването и одобрението на проекта минаха 2 години. Но след това в интерес на истината очарован съм от отношението на служителите, наистина не съм очаквал, помагаха ни по всекъв начин, който беше възможен, нали, се консултации и тихата, да го изпълним успешно. Продуктите, които изработваме, са основно за износ. Ние със сходна дейност занимаваме от 2014 година и по този начин основният ни пазар е Америка, също Западна Европа, Австралия, Япония, имаме вече по-ограничени поръчки. В момента разработваме нови продукти и търсим съответно нови пазари. Материалът е финансиран по програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година с подкрепата на Европейския съюз чрез Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони.